хора. Аз съм Ники. Това е Minecraft. Това е нова епизод. 4 с намаля звука, че искам, че е много силен. Загубих някои айтеми. И мисля да си ги взима. Журнали са се загубили, ами тук под водата. Нещо. О, обувките ми от магазини Мания са тук. Стрелите ми. Стрели! Добре. Взех ли ги добре? Батерията ще пада. И клипа ще е малък, да знаете, че започвам да снимаме на тая игра. Добре. Да сложа обувките от магазини Мания. Хиляди желания. Много разписания. Прекалено е тъмно, че се отторч. Ето така. Какво правиш още да? И тук се върнахме, хора. Ето така. Ще скопаме това. Добре. Така. Ще скопаме това последно и ще свърша клипа. И това беше от мен, хора. Вижте ми красивите обувки от магазини Мания. 300 ля. Благодаря ви, че ме гледате. Клипа го качвам, да знаете, вече ще снимам на и този Майнкрафт на телефона и на други геймс от телефона. И бай!